Здравейте, приятели! Аз съм Нели Вичева, инструктор по нейрографика и естетически коуч. И следва поредното ни рисуване за седмицата, план на седмицата с метода нейрографика и мен. А, Много съм щастлива, че коридора на затъмненията свърши. Приключва с днешния ден, с 8 април. И така, ще си отдъхнем. При мен имаше доста интересни събития, така, неочаквани. Искам да ви покажа от миналата седмица рисуването, което аз сега ще ви го покажа и моята, на моето бюро, но поработих още допълнително по него преди 2 дни. Така получих един импулс още малко да поработя върху него. Окото придоби един така много интересен финиш. И преди да започнем рисуването за седмицата, ви приканвам да се абонирате за канала, за моя канал, да харесате видеото, да натиснете камбанката, за да получавате видеа, да получавате известия, когато кача още видеа. И също така, а, може да споделите с ваши приятели и близки, ако смятате, че това видео на тях ще им бъде интересно и полезно. Сега обръщам камерата и продължаваме с най-хубавата част, а то е план на седмицата за новата ни седмица. Една блестяща седмица, започваща с новолунието и слънчевото затъмнение, да, но имаме новолуние, в което можем да планираме и много хубаво се съчетават сега дните, новолуние, план. Ще е много интересно. Хайде да видим какво ще се случи днес. И така, видите, аз как поработих допълнително. Това е от миналата седмица. Това е окото, което ми се появи и стана много силно, много нейрографично. Добавиха допълнителни цветове, допълнителни нейролинии и така. Определено седмицата завърши по един много неочаквано интензивно силен начин за мен. Така, 8 април, 14. Ами, сега как ще извършим тази седмичното ни планиране? Много интересен момент. Ам, Няма да ползвам архетипите в момента. Така ми, така ми откликва енергията в момента и искам да си направя една съвсем обикновена настройка на моята седмица. Ще си запиша ангажиментите. Си запиша моите задачки. Всеки ден от седмицата си записвам моите задачи, какви са те. Така.
Добре, записах си моите скъпоценни задачки. Хайде, фокусирай. Добре. И... добре, само да рестартирам камерата. Сега. Може светлината е много. Така. Доста светлина. Много странно, че... Имам си маркера. И очертавам тези задачи. Добре, направих си моите кръгове, моите хармонични задачи. Направихме си такива кръг. Колко е хубаво да си планираш седмицата и да не си сам, ами да си имаш компания, да си имаш водещ. И това е хубаво. Каня ми в алхимията на рода, която все още тече на живо. Тя завърши своят... завърши се като програма. Алхимията на рода вече има 9 етапа, на които тя се изгради, 9 стъпки. И наистина се почва едно ново начало, но знайте, че всяко начало и носи след себе си нови предизвикателства, така че да видим. Много интересно. Сега започвам с нейролиния. Първо ще вкарам така един поток от нейролинии в моята седмица. Все пак тук е и слънчевото затъмнение. На 8 приключва двуседмичният цикъл на затъмненията. Нямам търпение. Наистина. И така. Хайде да видим сега. Мисля си, мислено провеждам линията през целия си процес. Нали. Добре. Много ще мина със същата задача през седмицата. Добре. Минавам с други.
Добре. Добре. И така. Завършихме с нейролиния. Взимам си следващия маркер за верна слой. И да бъде той. Този. И виждам още една нейролиния през процеса, малко по-тънка. И сега се насочвам към моя план за седмицата, към задачите ми. Да. Да. Си. Свързвам се с ден. Насочваме вниманието си към задачите, върху които в момента работим. И закръгляме където трябва, където има ъгълчета. Правим си процеса плавен, хармоничен. И усещаме какво ни е подготвила тази седмица на нас. Какво всъщност ни е подготвила на нас тази седмица. Трябвам да се върна в понеделник и да видя какво ми предстои. Определено трябва да преподредя системата си чисто енергийно. Системата ми има нужда от преподреждане. Като казвам система, имам предвид моето вътрешно състояние, себеусещането ми, тъй като процесите, през които преминаваме в алхимията на рода са толкова силни. Това са лични процеси, които влияят на рода ни. И ние лично преминаваме през тях. Те не са някакви инери.
И сега като окръглим, като се задълбочим във всеки един от дните, сега тук забелязвам така интересни неща. И сега като се задълбоча, окръглям си моите задачи за седмицата. Много е различно, когато работим с нейрографика, когато знаем, че всичко ще бъде наред. Това е една настройка на съзнанието. Да знаем, че през тази седмица всичко ще ни бъде окей, ще ни бъде наред, ще ни бъде добре, защото обучавайки се в живота си на грешните модели, ние всъщност забравяме, че ние сме творците. Сега тук ми се появи така една много дебела линия. Взимам си по-дебелия маркер и просто си запълвам това пространство, което така или иначе аз чак да запълня. И след това ще видя къде ще отиде тази дебела линия. Дали от нея всъщност ще се получи един поток от енергия. И както знаете, в нейрографика трябва всичко да бъде свързано. Да бъде свързано. Имайте предвид, че алхимията на рода, работейки върху себе си, вие помагате на планетата Земя, вие помагате на рода си и на планетата Земя. Представете си колко голямо влияние има дори един човек. Само един човек. А представете си много хора да работят в тази сфера, да свалят сенките си, да работят върху сенките си, да свалят маските си и да, и да се зареждат с положителни утвърждения. Защото по някой път, даже да не кажа, аз чувствам така, самите сенки ни дърпат назад и ние не можем да... трудно ни е да хванем пътя напред, да хванем юздите, докато не ги пуснем тези сенки. Много работим с сенките и най-хубавото е, че сами ни се откриват сенките. То е, аз съм го нарекла търсене на съкровища. Всъщност търсим съкровища и съкровищата са нашите сенки. Да, звучим малко като оксиморон. Как може съкровищата да са сенките, но точно това има предвид. Наистина, защото ти откриеш ли сянката, ти си намерил вече върху какво да работиш. А знаеш ли върху какво да работиш? Имаш ли метода, по който да работиш? Вече получаваш съкровище. Това е вече съкровището. Тъй като когато освободиш тази сянка, то е като ново раждане. Раждаш се наново. Да. И така, много интересна седмица при мен се очертава, тъй като наново започвам един нов етап
И тук ще хвана отново малко по-дебелия маркер. М, И честно казано, дори не знам откъде да го подхвана този емоцията. И затова нямам нужда от архетипи. Тази седмица имам нужда просто от това да бъда тук с моите планове и да почувствам какво, как, да усетя тези мои планове, как ще се случат. М, Добре. И буквално почваме ни обучения. Много интересно. Са при вас нещата? Вие как се случват при вас? Да чуя положителните ви чудесата, които се случват при вас, така с рисуването на нейрографика. Да, така взех малко по-дебелия маркер. М, Вече мога да споделя с вас. Споделянето е нещо много хубаво. Ако имате нещо хубаво за споделяне, не се чудете, питайте. Питайте да го споделите. Нещо хубаво, което би могло да помага и на други хора. И така имах наистина много интересно изживяване. М,
което трябваше да дойде така една. И много често забравяме за всичките неща, които умеем да правим. Забравяме за практиките, които в точния момент, да можем в точния момент да си ги спомним. И по някой път някой прави нещо важно, някакво действие и всъщност това действие на някой друг точно в този момент ни помага да се сетим, че ние знаем начина, по който да излезем от някаква ситуация. И това ето едно вълшебство. Ние в момента настройваме мозъка си този начин. По този начин настройваме цял мозъка си, съзнанието си, че в точния момент ще получим точното нещо. М, Сочвам се към моите задачи. Да. Тук сега забелязвам, че едната задача наистина доста енергия се събра. Явно тук има едно такова внимание, на което да малко да обърна внимание на нещо, което по някакъв начин съм пренебрегнала. Какво е вашето вълшебно хапче? Имате ли такова вълшебно хапче? Напишете в коментар. Имате ли вълшебно хапче?
Интересно ли ви е да ви споделям тези настройки всяка седмица? Полезни ли са за вас? Вие настройвате ли се? Работите ли с мен? Или работите самостоятелно? Значи се случват при вас процесите. Ето тук ще сложа едни хубави дебели. Всъщност много интересно как доста сериозен поток, съботно. И така. Сега, понеже аз си направих предварително си написах моите задачи и не оставих много място да видя къде биха се появили така най-много енергийни частици. Затова много интересно. Петъчно, чивно, и тук имам. Сега аз тук ви съветвам да пинете водичка. И сега я ще пина. М,
Добре. Слагаме тук. Добавям цвят към нещата, които съм така оформила. Оформила съм в моята седмица като задачки. И слагам една подобна. Да, не са много, но това няма никакво значение. Те са важни за мен. Аз искам да присъстват в моя план на седмицата. И също така ще знам, че те са тук по най-хармоничния балансиран начин за мен. Да, това е малко бледичко, че е в наситено оранжево. Ето е наситено оранжево. Така. Искам ли да добавя нещо някъде? Имам ли нужда? Да, имам нужда. Тук са ми малко по-тънки линиите, тук са ми малко по-дебели. Искам да сложа така едни. Ето тук ми липсва тънката линия. Липсва ми това усещане за финност в процеса. С толкова много дебели линии. Искам да го имам тази финност. Ето докато тук, тази част от седмицата, тук си е по-финно. Не съм ползвала тук толкова дебелите линии. Въпреки това ще създам още малко финност с тънкия маркер. Искам да сложа и цвят. Искам да сложа цвят в фона. Искам фона ми да добие една колоритност. А този фон може да ми донесе след това още много различни изживявания. Така че, ето е и моята цветност. Сега ще сложа още ето сложих толкова толкова. Я запълнили доста цветове. Колко са различни. Погледнете този процес, колко е различен. Погледнете тук. Какво имахме, когато работихме с архетипите? Тук работихме с архетипи. Тук работихме с архетипи. Тук мисля, че да, също работихме с архетипи. Тук мисля, че работихме с нещо друго. Може и пак да сме работили, не знам. Мисля, че пак работихме. Тук работихме с дело. Да. Тук работихме с дело. Тук. И тук сме работили с дело.
Тук сме работили с Дзело, да, голямата буква. В седмицата тук е било 14 февруари. Погледнете каква динамика, каква разлика в процесите. Всяка една седмица е абсолютно различна. Ето сега виждате аз колко лежерна водя тази. Просто настроението ми е такова лежерно. Аз имам нужда от почивка, тъй като процесът ми беше изключително динамичен. Ето тук работихме с архетип, което вече не е интересно. Ето тук работихме с справедливостта. Сега аз тук даже да си го разчетах като грал това нещо. Окото на Ра, което вижда всичко, знае всичко, може всичко и цялата информация на Вселената е на Вселените, на световете е в него. И сливайки се с окото на Ра, ти получаваш грала на живота, но и грала на горчивата чаша. И от изборите, които правим, е това, коя чаша ще вземеш, в коя посока ще изпиеш. Такива ни много дълбоки разсъждения и, как да кажа, откровения, които човек получава по време на рисуване на иерографика. Тъй като се искам в един така дълбоки нива на нашата същност, дълбоки нива на безсъзнателните процеси. И сега тази седмица ми е аз рисувам я с една много такава енергия, различна за мен. И въпреки това ми е лежерно. Имах нужда от тази почивка на силната динамика, която имах, може би дори последната една-две седмици. И да, тази почивка се вижда в моята рисунка и в моето дори начин на говорене, на всичко. Сега ще хвана тази дебела линия, която е като тази. И ще си направя линията на полето. Да. Много интересно сега преминава тази енергия. Преминава през тези мои задачки. Съди дори по един интересен начин. Да. Тук имам нужда от още сила и сила на потока на божествената подкрепа. Да. Сила на този, който аз, така да кажа, този, който има пълния поглед върху ситуацията, тъй като моят поглед
ограничен, но неговия е много м, по-голям. Той вижда цялата картинка. Да. Ето тук също ще тръгва моята нейролиния, тока на тази божествена енергия. Ето тук се спуска. Много, много хубаво как се захранвам. Така много важни събития за мен през тази седмица. Ето. Направо е вау. Да. Погледнете, точно като някаква чаша. Дори пак. Или като фуника, или като... Знам. Така. Нещо, което се събира. Много енергия. И тя идва тук. Така. Така аз ви подсетих да пиете водичка, само че аз забравих за моята. Към коментарите ви. Кое ви е любимо от практиките за седмицата, което правим? Коя практика ви е любима? Архетипи с говорица, когато рисуваме. Още сме на тема дзело. Трябва да направим още едно рисуване с дзело, за да... Но това е буквата, която се дава, а след това отново се опитах да изтегля друга буква и отново се падна същата, така че просто работата с тези букви хич не е, как да кажа, шега. Трябва бавно и постепенно да се работи с тях и не може да претупваме периода, в който самата буква има нужда от да се интегрира в нас.
Отговора на моята седмица. Помисля малко, ще пина вода. Значи, просто реших да направя един тривълник. И това ще бъде моят отговор. С какво го свързвам този тривълник? Силата на моята цялост и безопасност. Как това стоя в здравословните рамки на моето въображение. Аз вкарвам много смисъл в това нещо. Да, и то е така личен смисъл, много смисъл, когато казвам здравословни рамки на моето въображение, конкретни неща предвид. Искам този триъгълник всъщност да олицетворява тази моя сила, че аз мога да стоя стабилно. Интегрирам го. Интегрирам фигурата с окръгляне. Вижте как хубаво се плита фигурата в процесите. Каня ви в алхимията на рода, тъй като там е много силна трансформацията. Аз постоянно се очудвам на чудесата, които се случват. Моят триъгълник като отговор на седмичния ми процес е тук. С това. Свят също. Това е моята седмица, отново много силна. Тръгнах лежерно, обаче какво се получи? Получи се и в това. Силата на вътрешната ми стабилност и здравословни граници на моето въображение. Добре, това е от мен. Чакам и вашите рисунки, чакам вашите споделяния. Какво ви вълнува, какво ви интересува, кое ви харесва от процеса ни заедно, тъй като всеки един
Всяка една седмица е едно магично изживяване, един магичен процес. За мен е така. Сигурно съм, че и за вас, тези, които рисувате с мен. Благодаря, че бяхте с мен. Да обърна камерата. Приятели, прекрасна седмица ви пожелавам. Чудесни случвания, изживявания и най-хармонични процеси, които следват във вашата претворена седмица чрез нейрографика. Абонирайте се за канала, споделете видеото, харесайте го, ако това, което споделям с вас ви е полезно и интересно. Ако самата енергия, която заедно сътворяваме, ви е хубава, полезна и вдъхновяваща, обновяваща. Даже сега си гледам часа 21:47 на 7/4. Вау, 47, 7/4. Много синхроничност. Много хубава синхроничност. Радвам се, че мога да споделям с вас това, което правя, това, което обичам и което ме вълнува силно. И занапред ще е още по-интензивно и задълбочено моята работа. Чакам ви в алхимията на рода, защото знам, че това ще ви промени за по-добро. Ако искате да се промените за по-добро, заповядайте. Алхимията на рода е нещо, което човек е хубаво да направи със себе си, особено когато е тръгнал по духовния път, защото освобождаването и изчистването на сенките, които ние трупаме животи наред, е най-хубавото нещо, което можем да сторим за себе си. Тъй като усещането, което ще получите, е свобода. Свободата е най-ценното. Да можеш да избираш емоцията си, да не се поддаваш на провокации, да знаеш, че ти си отговорен за живота си, а не някой друг сътворява твоята реалност. Не, ние сами сътворяваме нашата реалност и това е ключът. Оттам се тръгва. Работа си има върху нас, няма как. Но пък това е хубавата част. Тъй като работа винаги ще има, различни са нивата, на които работим, но работата върху нас си, когато сме тръгнали по този път на работа върху нас, тя винаги ще съществува. И за мен това е хубаво, защото това ни развива, обогатява и, как да го кажа, по-вълшебно. Мисля, че всеки от нас може да се измисли своите вълшебни думи. Кои са вашите вълшебни думи? Хубава седмица от мен. До скоро, до следващата ни среща. Чао!